Университетската болница Света Марина притежава модерна техника на световно ниво и добре обучен квалифициран персонал за извършването на сложни процедури. Новите методи за трансплантация на стволови клетки бяха представени във Варна. Разработката е на специалистите от Медицинския университет и болницата Света Марина в сътрудничество с консултанти от Израел и Норвегия. Това, което видях през тези няколко дни от работния ми престой в Света Марина е, че вие сте направили необходимото да откриете една много модерна и добре екипирана лаборатория. Вече имате възможност да пристъпите към практическа реализация на проекта за трансплантация на стволови клетки. Процесът и при двата вида трансплантации е сложен. Има определен процент стволови клетки, под прага на който не бива да се прави подобна интервенция. Затова е необходимо стриктно спазване на методите, за да не се стига до негативни резултати. Професор Игор Резник е заместник директор на департамента по костно-мозъчна трансплантация и имунотерапия в университетската болница Хадаса в Ерусалим. Един от най-авторитетните специалисти по онкоимунология. Има други случаи, в които се прилага трансплантирането на стволови клетки и това е при имунодефицитни състояния, но отново се извършва селекция на пациентите. Невъзможно е този метод да бъде приложен за всички пациенти. Подходът тук пак е индивидуален, в зависимост от имунната система и конкретното клинично състояние. В тази област може да се разшири прилагането на стволови клетки и към други заболявания, но предимно към днешна дата това са онкохематологичните. Легловата база в Центъра по костно-мозъчна трансплантация е специфична, което налага през него да минават ограничен брой пациенти, посочи професор Групчева. Месечно болните са между 5 и 10, с тенденция броят им да се увеличава. Ние имаме капацитет да осъществяваме процедури, технологичен капацитет много по-висок, но тези болни трябва да получават специални грижи и по тази причина ще има известни ограничения, особено в началото, в последствие най-вероятно ще се разширим. Другото нещо, върху което искам да обърна внимание, акцента, който поставиха и двамата професори, е това, че трансплантацията, първоначално авто, а след това и алотрансплантацията, ще осигури условия за всички болни, т.е. и за тези, които не могат да си позволят скъпоструващо лечение и тези, които въобще не могат да си помислят лечение в чужбина. Всъщност този социален акцент е основния. Те прегледаха много болни, около 40 болни и по тази причина вече са с много ясни впечатления, че в България има нужда от такъв център и ние наистина отговаряме на една реална нужда. В центъра работят трима онкохематолози, а в лабораторията двама специалисти. Очаква се към тях да се присъединят още толкова.